На 6 май църквата почита паметта на Свети Георги Победоносец. Същата дата свързваме с великолепието на армейския празник, Деня на българската армия. В фолклорната традиция ритуалите по Георгиевден са посветени на овцевъдството, а светецът се приема за покровител на стадата. Това е и денят на веселите трапези, по традиция отрупани с печено агне, ястия приготвени от агнешко месо, както и първите зеленчуци, отгледани в градината на селския дом. Празнуват всички, които носят името Георги, Гергана, Генчо, Генка. Няма да ми стигне времето и затова няма да се обърна в епизод 3. Народните песни по Георгиевден включват "Тръгнал ми Свети Георги", изпълнение Галя Петрова; "Теменуго, теменушка, кого любиш", изпълнение Сурина Богомилов; "Залюляли се три люлки", изпълнение Галя Петрова; "Овчарски мелодии", изпълнение Теодосий Спасов. Легендата за дракона. Според легендата, в едно царство дракон тероризирал жителите, като изисквал жертви, обикновено овце или девици. Когато дошъл ред на дъщерята на царя да бъде принесена в жертва, Свети Георги се появил, убил дракона и спасил принцеста. Тази история символизира победата на доброто над злото и е иконична за образа на Свети Георги.